първо месо. Както представиш, не знам къде е първо. Това пребаня си има. Кой пребаня? И то. Примерно, балио майката, брат. Сигурно. И добре, и сега, това ли само колсовата според това? Свинята. Това е наш... Кофе. Не много разбираш от ножото. Окей. Знаеш какво ще направим? Ще напишем, че сме го пекли 8 часа, също сме го пекли 3-4, ама така публиката да разбере, че... Вие защо сте пекли толкова много, добре? Защото така се прави, за да стане... Набавено. Ма това си изколяно. На 150 градуса сме го правили. 150 пък не чума. Добре, готови? Аз нямам представя това. Снимата на Софи ще му бие, просто гледам зад камерата. Ние си получих душевен оргазъм при миналото. Еба мухата да еба. Знаеш ли, установил съм, че колкото голяма дъска да имаш, никога не е достатъчно голяма просто. Не е устър. Това е деконструиран бургер. Без хляб. Край.